Здравейте! А, Опитах се да запиша този трейд още от като влязох, ето тук, в, а, в ето този район. Но компютъра ми по някаква причина се разстартира. И както и да е. Сега ще видим поне дали ще излезе. Вече съм си, първоначално стопа ми беше тук, под това. След това вече го преместих тук. А тук не е... Тук влязох в сделката. Като целта ми е отново тая височина от петък. Макар че има и още по-високи цели нагоре, както виждате, доста добри цели. Изкушаващи, както се казва, но как ще ги гоним по други правила. Тук този правоъгълник представлява силата на потенциала на купувачите, а този потенциал на продавачите, което ми е индикация, че силата на купувачите е по-голяма в момента, поне в този район, в тази зона на консолидация до сега. Затова и по-спокойно купих тук. Това е между другото 15-минутна графика. И така сега остава само да видим дали ще се случи наистина или не. Можем да минем на 5-минутна графика, за да изглеждаме по-спокойни. Да видим по-подробно какво се случва. Ето тези съпротиви направо бяха преминати, което означава, че за мен е винаги така силна съпротива, като бъде пробита, без особено големи проблеми. Имало все пак някакви проблеми тук в началото. Когато цената е стигнала до тук, малко се е запряла, после тук вече става подкрепа и така или иначе тая зона сега ще е подкрепа. Както и тренд линията от предните върхове. Тук виждаме, тя е станала подкрепа. И за сега всичко изглежда добре за нашата цел. Но след като са толкова близо стигнали от тук до предния връх, вярвам да е не особено сложно. Точно сега да се провалят купувачите. Но ако се случи, минусът ни ще е тук вече. Ще видим какво се случва след известно време. Сега интересното е дали се справи с тази съпротива. Ще видим. Хайде, хайде. Да, моето момче, така. О, и готово. Яо. Добре, ще видим какво ще стане след малко. Включваме в този момент, за да ви питам нещо. Това е 5-минутна графика. А това е 15-минутна графика. Това ви харесва повече. Мен честно казвам, тази по-ми харесва. Помислете над проблема. Има засилка. Успяхме да ми отгоре, сега да видим дали ще останем там.
Още малко, точно така. Да преместим минуса тук. Мисля, ще всичко да ми се върне тъпкано. Така де, ако излезе стопа, ще сме 33 пипса напред. Ако излезе това 49,9, кажи рече 50. Каквото стане. Сета. Аз се занимавам с една друга сделка тук. Японска лира. И тя върви на добре. Като гледам. Тук сме продали. Тоест аз съм продал. Аз не знам за вас. Значи всеки да си носи отговорността. Като оптималната ми цел е тази тук. 756 някъде. По-интересната сделка, която следим е тази. Да видим какво ще и се случи. Все пак, не знам, в мен се поражда колеблък за къде да се сложа минуса. Голям проблем. Да взема да го оставя дето е. Айде сега, голямо цъкане тук за 3 пипса на кръс. 2, 3, колко са бяха, бе? Не видях. 3, 3 пипса още. Каквото ти? Яеш, каква ще тека си направил? Така. Кога ще чакам? Трябва да ходя на тренировки. Това е като да говориш с разведена хлебарка. Още малко. Хайде, евро. Хайде, моето детенце. Точно така. Още едно пипсченце. Хайде, бе. Няма да връщам нищо от това. Ще ползвам ето това за подкрепа. Упс. Добре. Добре, я да видим какво става тук. Тук нещо на тая подкрепа беличкото. Виждате ли го беличкото? Зато и се чуди, ще се случи някакъв вид чуденка. Ама не за дълго. 15 минутки изглежда чудесно също. Добре, пропадне още малко. Да не вземе да изтървем. Тук какво става? Значи, точно сега, ако ми излезе минуса, и ще откача. Не, няма да откача, ама... Гледай го. Не моля се. Така, върни малко. Те трябва да опитат поне до е така да стигнат догоре. Минимум. Ама, дали ще стане? Да взема го паузирам. Ма толкова сме близи. Как да го паузирам сега точно това видео? Да вземем да ми се рестартира пак компютъра поради някаква Windows-ка причина. Апдейти. Разбираш ли? Какви апдейти, бе, човек? Апдейти. Айде. Добре, ще го паузирам за всеки случай. Може да отиде повече време. Не. Какво стана, бе? Добре. Тък му ще да натискам паузата, този вече почти се обърна. Айде.
ти едно пипсченценце. Браво! Чудесно! Прекрасно. И сега от тук нататък ще следим какво ще се случи, как ще реагира цената на този връх. Дали ще направи дабл топ или ще отскочи нагоре. И така. Този трейд беше базиран на най-вече на няколко неща всъщност. Първо, в тая консолидация тук успяхме да предположа, така се каже, че това да намеря силата на купувачите и на продавачите, като се сравниш, то е ясно кой е по-силен. След това качване тук, като измериш с фибоначенката, ето така, отскача веднъж, качване имаме, отскача тук на 38%, не стига догоре добре, не стига и додолу добре, тук разберем, че сме в консолидация. Така. Отново отскача, то вече беше ясно, след като вече аз още тук, в този район имах информацията за кой е последен, купувачите или продавачите. Много голяма драсканица стана. И затова смело влязох тук. Даже май по-ниско беше, вече забравих къде. А защо ми беше там целта? Обикновено, като пробват два пъти едно ниво и не успеят да го пробият, хората се опитват да пробват предното. И така. Сега ако цената отскочи от тук, ще чакаме pullback, за да купим нагоре. Ако отскочи, влезе, ще продадем. Или ако направи, чакайте, пак много драсканица става така. Или ако направи така на дабл топа и пак ще продадем надолу. И така. Чао!